Здравейте, приятели! Днес при нас е Александър Ненов. Алекс, здравей! Били сте представя с няколко думи? Здравей, казвам се Александър Ненов. Се занимавам с интернет предприемачество от 17 години. Ти си днес при нас тук, за да водиш семинар на тема как да започнем интернет бизнес. Би ли разказал малко повече за това ти как започна да се занимаваш с онлайн бизнес? Знам, че си се занимавал с програмиране в началото, след това явно има някакъв преход към предприемачество. Как точно се случиха нещата при теб? Всъщност аз програмирам от ученик още. И в един момент, когато вече можех да направя фирма на 18 години, вече имах веб фирма. И оттам нататък се започна една дълга поредица от веб бизнеси. Супер, всъщност какъв е бил първият ти бизнес, който изкарал пари? Веб студио, стандартно. Правихме сайтове в зората на интернет. Впоследствие направихме хостинг компания с брат ми и редица други фирми, които може би в лекцията по-късно ще разкажа за тях. Доста хора знам, че примерно имат желание да започнат онлайн бизнес, но се притесняват как точно да се случи, дали няма някакви подводни камъни и така нататък. Какъв съвет би дал към хората, които искат да снимат нещо такова, но още събират кураж? Ами всъщност, нека да имат кураж, това е важно. Важно е да им стиска, но важно е и да разберат, че онлайн бизнесът не се различава по нищо от стандартния бизнес. И ако иска да правят бизнес, те всъщност трябва да научат стандартните начини, по които се прави бизнес. И оттам нататък вече това да го прехвърлят в интернет. Ясно е, че интернет дава повече възможности, по-интересни инструменти за работа. Но всъщност всеки, който може да прави офлайн бизнес, може да го прави и онлайн. Но не всеки, който може да прави онлайн бизнес, може да прави бизнес изобщо. Това беше добро заключение на разговора. Благодаря ти и очакваме с нетърпение семинара. Който не може да дойде тук на място, ще има после видео в сайта ни.